И здравейте хора, ние сме Онисе. И ще играем малко Survival Games. Искам да кажа, че ако слушате някакви лафове или нещо такова, ще хилиме. Това е защото правихме пранк на едни приятели. И сега гледаме какво си пишат в чата и там. Така. Нещо, клавиатурата спря да работи. Само това ще ми кажа. Разбрах се, значи. Йоан ми това. Кой? Йоан ми това. Да, не се пие. Шиша? Да, не се пие. Разбрахте ли кой ви е звънял? Да, не се коси. Да. Кой? Не го знаеш. Така, нашето прикритие беше много развалено, за жалост. Напиши кой ви е звънял да видим какво ще се случи. Аз съм кой? Не. Това съм антисоциален. Годдем. Аз съм антисоциален. Тошко ми се да има. Кой е Тошко? Да, това Захари. Че аз това Захариев не го знам, бе. Дай да му вие снимка. Снимка Фейсбук му е на картички. На картички. Да меко на картичка. Обаче много е яко, че... Ти не си, но той е майко. Шо? Ти не си, но той е. Айде! Чекай, кажи, ти не си, но той е Захарчо. Кажи, майче не е Захарчо. XD. Друго не мога да кажа. Значи го предсакаме после на Йоана. Докато говорим с някой го питаме какво ще направиш, ако те има на клип в YouTube. Он си имал ли YouTube канал? И колко са бе? 18. Нейните 18 фалшиви. Иска да не е гадже. Шо? Ивана написа